Здравейте! Казвам се Емил Петков и целта на днешния ни урок е да ви покажа как се работи с деветия, нашия най-нов и уникален вълшебен инструмент, наречен видеонюслетър или видеобюлетин, видео, как да го кажем, видео ваш сайт от една страница или ваш видеовестник. Може да се използва по най-различни начини. И така, вие сте влезли в своя видеокомуникационен център. Помните, тук може да изберете език. Оставям го на английски, защото още няма български. И ето го вашия видеонюслетър. Когато сложите мишката отгоре, тук се появяват няколко падащо меню, в което има няколко неща. Преди да минем към самия нюслетър, ето ги, така, нюслетър менеджер, т.е. управление на вашия нюслетър. Когато цъкнете, ето тук виждате всички тези, които вие сте правили с техните титри. Може да ги изтриете, може да ги копирате, може да ги редактирате. Виждате какъв статус има, дали са споделени, дали са получени, кой какви действия е извършил. И ето тук може да изберете кога и къде и как, какво е ставало с всичко, което вие сте правили. Тук имам няколко само в момента. Може да си изберете и датата, годината, ще излязат и другите. Така, след това се връщаме обратно назад и отново тук. Ето беше Newsletter менеджера. Тук е Send Reports, значи рапорти за изпратените неща. Тук също може да си изберете годината, датата, ето, и като изберете да цъкнете да видите кой месец, какви сте изпратили, там да ги сравните. Или пък да търсите по титъл, т.е. по тайтъл, по заглавие. Така, тук в момента няма последното, иначе когато излезе ето заглавието, имате тук датата на когато е изработен, направен, какъв му е статус, е изпратен или стои в резерва, гледан ли е, споделен ли е, какви неща са извършени с него, влизал ли някой там допълнително по другите линкове, които са били там, използвал ли другите възможности, които дава този инструмент или не. И четвъртото, ето тук, това е също репорт за график, Shadowed, т.е. тук по същия начин може да проверявате в реално време какво е ставало с вашия нюслетър. Това всичко са, как да кажем, не второстепенни, но това са страничните възможности, т.е. това дори не се смята за отделен инструмент, това са неща, които компанията ни ги дава, за да можем ние в реално време и по всяко едно време да знаем какво става с всичко, което ние сме направили. Къде е изпратено, колко са го получили, какви действия са извършили с него, препращали ли са го и така нататък. И сега се връщаме към най-важната част. Create Video Newsletter или създайте Video Newsletter. Фактически това вече е работилницата, която се създава. Ето влизаме тук. Това е нашата заготовка. Виждате една такава страница, в която ние можем да правим най-различни неща. Ние можем да сменяме заглавие, може да добавяме, може да си приготвим предварителни неща. И ето тук да кажем какво трябва да направим. Цъкаме два пъти и ето. Появява ни се това, как да го кажем, тулбара или лентата с инструменти, в които ние можем ето да запазим, ние можем да включваме, можем да редактираме, да пишеме, да избираме размери, цвят, как да бъде разположен и всичко останало. И това е за всеки един текст. Ето така, когато цъкнете два пъти, той се отваря и вие може да работите по него. Освен това, вие може да ги променяте. Ето така може да ги хващате. Чакайте само, че преди това трябваше да ви кажа какво можем да направим още. Да караме подред. Ето тук отдолу имате вашата лента, където за вашето име са всички ваши данни, които сте дали в компанията TalkFusion. Освен това, вие ето тук долу може да смените текста, натиснете два пъти, двойно кликване, което аз направих и ви показах. Може да слагате нови изображения от вашия компютър, може да качвате, може да изтривате блок, т.е. парче, което е обозначено ето тук, ето това парче, може като натиснете да го изтриете изцяло. Така, и може да сменяте цвета на текста или background, т.е. на подложката. Така, и ето тук пише, кликнете и дърпайте полетата едно към друго. Как става аранжирането? Ако искате да промените, влизате тук на Arrange и се появява копчето Edit. От тук нататък вие сега вече може да премествате, ето вижте. Може да премествате текстове ето така, ето така, ето така. От тук може да преместите ето така и защо може да си ги нареждате както искате. Тук видеото се добавя по същия начин, както го правим във всички други инструменти, започвайки от видео имейла, няма да се спирам подробно, защото това го има в другите уроци, вие знаете. Сега имаме изключителната възможност към това, към нашия, как да кажа,
видео нюслетър, аз ще го наричам видеоблог на български, да добавяме и електронната автоматична регистрационна форма. Тоест, ние тук можем да добавяме, спомните си, там където да зададем въпрос или човек иска да зададе някакъв въпрос и да се напише името и видео имейла и по този начин ние да получим неговите данни и той да влезе в нашата база данни. Няма да се спирам подробно на това ще бъде тема на един друг урок и по същия начин тук вече можем да добавяме допълнително информация, както на един имейл. Т.е. може да качваме допълнително текстове, документи, изображения, снимки, дори и допълнително видео, което го прави един многостранен и интересен инструмент. Така, всичко това ще бъде за по-нататък, защото ще ни отнеме много време да го покажем всичко на едно място. Затова продължаваме. След като ние сме аранжирали тук, можем да си прегледаме текста. Ето, така сме го подредили и виждаме какво става. Но за да имаме представа как точно ще се получи при нас, ние можем да направим тест. Ето, тук да си напишем нашия видео имейл и да си го изпратим на имейл, да отворим и да видим как изглежда. Там вече ще изглежда така, както го получава всеки наш клиент или човек, на който сме го изпратили. След което ние можем ето да го запазим. Запазваме тук, само че ето за да го запазим, ние трябва да му сложим заглавие. Да кажем, аз ще го напиша просто заглавие. Така, може да се пише на български език, ще го напиша на български, ето заглавие. И след като сме си сложили, ето виждате, тук може да се качват допълнителните банери, за които говорихме, всичко, което искате, което сте си подготвили. Така, и сега можем да го запазим. Натискаме Save и ето, излиза тук. Ето, виждате го заглавие. Тук можем да го редактираме, да го копираме, да го изпращаме, да го изтриваме и защо да правим каквото си искаме с него. След като сме го запазили, ние можем вече да го изпратим това наше нещо, което вече нещо, нашето произведение, което сме направили. Така, ето, нека да влезем тук пак в редакция да видим. Ето, връщаме се отново обратно. Освен да го изпратим, ето тук можем да добавяме видео. Виждате, видеото беше изчезнало от DV. Добавяме, ето, след като сме преместили, за да видим кое къде е. Така, това е, да го кажем така, ръчната работа, която се използва. И ние също можем да използваме и готови рамки. Може да имаме, да си направим собствена рамка или да си поръчаме. Това са рамки с възможностите, които са на компанията, ето готови рамки. Тук са рамките с продуктите. Ето също имате готови рамки, може да избирате някои от тези. Освен това може да избирате на различни рамки, ето да кажем бизнес. Да кажем обслужване бизнес. Избираме си някаква рамка, готова. Нещо, вижте колко има най-различни, ярки, красиви, видео, motion. Направо съм затруднен какво да избера. Е така, зеленичкото, аз обичам зеления цвят. Ето също един готов вариант. По същия начин вие тук може да променяте. Виждате, да изстрелвате, да премествате така, както го правихме преди. Тук са малко по-ограничени действията, защото това е една заготовка, която е готова, т.е. може да преместите текстовете в този размер, който имате тук. Така, и вече да речем, че сме готови, всичко сме направили. Дали сме му заглавие и сега можем да го изпратим. Когато натиснем изпрати, се отваря, помните, нашата страничка, същата както с видео имейла. Отново записвате тук вашия видео имейл, тук може да се променяте данните, както и там, тук може да се използвате готови папки, които сте приготвили с ваши, да кажем, бизнес партньори, с ваши хора познати по хоби или хора, с които имате общи интереси, за да изпратите на определен кръг хора. Тук може да слагате индивидуалните, знаете го всичко. Тук е subject, т.е. относно еди какво си, може да го напишете. Тук може да го изпратите и във Facebook, в Twitter и във вашия блог, а може да го направите частно, е така, затваряйки го. И след като напишете, виждате, че тук няма текстово поле, защото това не е писмо, където да сложите допълнителен текст. Вие всичкият текст, който сте искали да го сложите, сте го сложили на самия нюслетър, на самия бюлетин. И след като попълните всичко това, натискате ето тук Send. Сега естествено ми дава, че не съм приготвил нищо, но натискате и го изпращате на всички тези хора. Моя съвет е, както и за видео имейла, така и за тук, винаги слагайте един или два свои видео имейла, които имате, така да се каже, папка приложено или копие до. Тоест, вие хем получавате също и виждате, че всичко е наред и изпратено, че е минало спам зоната и всичко останало, виждате как се получава. Второ, правите си един допълнителен преглед и ако нещо е объркано
или не сте направили както трябва, веднага може да го поправите, да влезете да го направите наново и да го спратите отново на вашите клиенти, партньори и така нататък. Това беше всичко, което имахме да видим днес за видеонюслетъра. Следващия, т.е. последният и най-уникален инструмент на компанията, който няма никакъв аналог в света. Също може да качвате видео до 20 минути. В интерес на истината аз веднъж качих 23. Не съм пробвал дали вече не се е увеличило и до 30 минути. Освен това, качеството се подобрява, т.е. преди беше 100 мегабайта, сега може да е 500 мегабайта вече. Т.е. не само големината като размер на минути, но и се подобрява и самото качество, разрешителната способност на видеото. Както всичко останало в компанията, всичко се подобрява постоянно и то с такива скорости, че няма вече, т.е. сега няма конкуренция, после вече не знам кой ще може да го конкурира. Така, това е по този инструмент. Мисля, че няма нужда повече да говорим и благодаря за вниманието. Продължаваме нататък с следващия инструмент.